След проявеният огромен интерес от кюстендилската публика към куклената пиеса «Дракончето в мен», продължава маратонът на театралната школа към Обединен детски комплекс Кюстендил. Втората пиеса е от златната съкровищница на българската драматургия – «Съкровището на Силвестър» на Анжел Вагенщайн, която ще бъде представена от ученици от 15 до 18 годишна възраст. Тези деца се трудиха неуморно цяла година. Това да привлечеш тези тинейджери да идват почти всеки ден в Обединен детски комплекс е много трудно, но явно идеята да се занимават с театър и самата постановка и работата тук, атмосферата им е харесала. Пиесата вече се открила на два национални фестивала. В Шумен, където ни отличиха с грамотата за високи постижения в театралното изкуство, и в Националния дворец на децата, фестивалът Млади таланти, който е под егидата на Министерство на образованието, и получиха високата купа, това е за цялостно представяне, както и две индивидуални награди с медали на двама от актьорите, участващи в тази пиеса, Алекс Георгиев и Кристияна Кръстева. Пиесата ще бъде представена пред публика с вход свободен на 17 май от 18 часа в голямата зала на Общински драматичен театър в Кюстендил.